dobar den, samo da zapučim ustaca, ću poželjeti strašno. Днес има национален празник, който е празник на водата. Намираме се край реката в Сием Рип и има състезание с лодки, нещо като дълги канута с може би 20 на човека, които гребат. Не е много впечатляващо за нас лично, обаче местните са се насядали по бреговете на реката, които се слизат съвсем до водата, така както е тръбите. Изглежда се забавляват, има много неща за ядене, страшно много колечки, будки, чудеса, пекат се барбекюта, кълчат се някакви неща. Много е готино. Стигнахме до, може би, пазара, където има страхотни, вълнуващи, високи неща. Жалко, че нямаме никакво място в багажа. Чак за малко да си отнеса една и такава ръчичка, която мисля, че много добре ще не стои. Улички, всякакви размери, цветове, фантастично, да искам от всички по едно. Имам много готини камбани. Само да покажа. Дрънчат страхотно, имат слонове, места по тях. Чакай да погледнем насам, какво друго има. Пазарът беше страхотен. Още боички, не знам, много ми приличат нещата на от градината в Барбадос, където бяхме. Сега разбирам откъде човека си ги пазарувам. Искам от всичко. Издобих се с страхотен шал. От най-честата куприна на света, естествено. Ще видим нали как стоят нещата с него. Тък му се шегувахме, че като нищо ще го намерим тук за 5 паунда с същото качество в кавички. Така опитваме се, вървейки да стигнем до хотела, да сменим малко дрехи, да се позамокрим и да се напръскаме с антикумарин, защото вечерта наближава. И може би ще бъдем силно бушонирани от комарите. Тук не хапят, те направо удрят. За сега сме живи и да много продължим така. До скоро и мога да замълча за малко, да се насладите на нещата, които се продават на пазара, без моите тъпи коментари. Благодаря. От вътрешната страна, някак ако отвори да извън. Можем. Знаеш ли, ако би си дел индика, какво може да ни чакам? Аз си мисля, че утре след като го разгледаме темпът, да може да се върнем и си купим нещо от това. Какво? Сега? Мисля, че вече време.